Ами, тя е Panasonic е лещата. Прави снимки, 16 мегапиксела е, но телефона, да ти кажа, ми прави по-хубаво. Но като видео прави много хубаво. 60 кадъра може да направиш видео в секунда. Но аз съм го пуснал на 30, което е нормалното принципно, защото на 60 вече много място харчи. Това си стъклето на спорта. Абе, там има вече голямо стадо. Нещо си. Има препятствие. Повече влага, да?